тя много силни вирешества, които ставаш в България. Връщането на земята, разбазарването, тази омраза, която се нагнетяваше между хората, разделението. И тя каза, ами да, щяхме да се оправим, но казва, извършихме нещо и сега кистрада България. И това са точните и думи. Кистрада България, оти сме безверници. А какво сме извършили? Не знам. Не ми каза. Че какво ни извършихме? Ние какво направихме нещо, което да бъде нормално с мисъл за това, че сме един народ, че този народ населява една държава, че всеки има правото и по конституция, нали, да има един нормален човешки живот.